Божидар в периода от някъде 2019 до 2023 неколкократно си показва половия член. Какво значи до 2023 смисъл? Аз До не съм 26-та. запознат с това Божката да е спрял с тия активности. Както знаем, пимката е бавно развиваща. Как започва, човек? Да, Пими. а между другото, Това е едно от теб тези- коя ти е любимата версия за тая история? Той я смени сигурно 10 пъти, брат. Според мен най-достоверното е, че се е търкал. Ето, намерих го на 30 декември 2021 година съм го правил този скриншот. Ето тук можете да видите в момента. Това са на Божидар глупостите. Ами целунах я по устата и я лизах. Това тук е замаскирано, ма най-вероятно. И стърках в нея, обаче не знаех, че е на 10. Тя не прилича на годините си, много по-развита от мен беше. Пише Божката. Ето това тук долу можете да видите. Профилната снимка е на Божидар Богомилов Бойчев от Инстаграм преди години. Това, ако е вярно, е скандално. В смисъл, просто е скандално. Като по принцип за мен най-скандално е, че се опитвал да ризне Ивка Бейбе. Момче съм и един път лапах на моя... О, шит, верно са с Драго, брат, холи. Както вече разбрахме по-рано в айсберга, Пими е циганин. Отпуснете се! Вземете си нещо за хапване, вземете си нещо за пиене и седнете удобно, защото в момента ще гледаме филм. Ще гледаме филм за Лил Пими, нашия любим герой Божката, защото мод, мисля, че така се казва... MOD MOD е направил специален Lil клип. Pimi Iceberg. Лил Пими Айсберг. Това би трябвало да бъде кино. Не знам дали го е И направил правилно, защото Мишо Минаш беше направил на неговия стрим преди месец-два, може би беше направил на неговия стрим Айсберг, а знаем, че Мишо той знае целия лор. Ще видим дали то пише е написал домашното. Окей? Ще видим също така, ние също ще можем да го коментираме. Ще можем да го оценим, да. Добре, и даже Защото ние гледаме, сме разбирачи по Пими. премиера гледаме. Тя премиерата е Клипа му е но да. дълъг половин час. Би трябвало да бъде топ of the top. Първо, преди да сте казали, знам, че приличам на Чарлз Бронсън в момента. Не е нужно да го коментирате. Второ, не успях да си намеря плочата за статива, така че в момента държа камерата с ръка. Това не е много силно интро, брат. Наистина, няма да лъжа. Да, малко е слабо. Да приветствам ви абсолютно всички в Пими Айсберг видеото. Най-накрая го направих, но преди реално да ви впусна в това приключение, трябва да ви кажа едно нещо. Което е? Дисклеймър. Аз не съм използвал айсберга, който Мишо Марджела беше направил. А, той знае за него, виждаш ли? Изградихме Да, си с усраха ризата с шоколад. Ами, двама мои приятели чисто нов айсберг от нулата. Като От да, нулата? използвал съм малка част от айсберга на Мишо, но всичко останало, като подредба, точки и така нататък, е абсолютно различно. И като за последно нещо, преди да почнем, трябва да кажа, че ако сте много закоравял Пими фен, този ето го. Горе в ляво. айсберг не е нещо специално за вас. Идеята му е по-скоро да си припомним малко по-така старите неща на Пими. Но пък, ако сте човек, който никога не е виждал доста от старите му неща, според мен ще си изкефите. Пожелавам ви Пими е на приятно живо в гледане. TikTok, между другото. Така. Ниво 1. Нека да видим. Сега тук колко трябва да си дадем нашата експертна оценка. Дали това, което казва Вапича е вярно или не, според мене. Всичко ще бъде вярно. То не, че няма да бъде вярно, да е по-скоро дали го е направил правилно. Окей? Да, дали е структурирано по Точно правилен начин. Пими остава на улицата. Преди време Skyman Започнем с тебе. беше направил Yes! едно видео. Харесва в ми което видеото! Пими остава на улицата. Преди време Skymana беше направил едно видео, в което беше съчетал доста сегменти от стримове и видеа на Божката, в които той обяснява, че е изгонен от тях. Ало, майко, до кога викаш, че ще нагонят? Какво значение има, Бождаре? До другия месец ли? Да. Ти пак ли тръгна да се оплакваш? Стига си въртял в
Интернета какво ще става? Интернета. Аз лично бих ви препоръчал просто да гледате видеото на Skyman, ако не знаете за какво иде реч. И аз бих Но ви накратко, препоръчал. Изгонили са го от ведомственото жилище в Каспичан, защото е вдигал твърде много шум. О, ето го клипа. Ами, само да кажа, не е заради шума. Само. И според мен заради нещо друго го изгониха, за Ама, малкия ти- фотограф. Казваш ли го това в твоя клип? Мисля, че го коментирам, но... Не, ще го кажем, да го кажем сега пак просто. Аз не ми беше снимал през прозореца съседката си, която е на 13. Да, и той Спада, казваше, бе. че бил е снимал сетъпа. Не е Аз съм снимал виждал друго. снимка на сетъпа, може да е снимал сетъпа, но това го прави Просто по-малко много си е ретардно. харесал сетъпа, човек. Това е. Да. Няма някаква причина. Друга. Най-гадното в случая е, че и потрапеш е неговата баба, която по дума Да. на Skyman е на 94 или 5 години с деменция. Която вече почина. В смисъл, rest in Това peace. не исках да го казвам, но да, rest in peace, балата на Пиме. Карла. Всъщност нямам си абсолютно никаква представа какво аджаба се случва Между другото, знам за Карла, но не знам коя е Карла. между Пими и това момиче. Аз лично не знаех дори коя е Карла. Добре, че беше Пими да я направи известна, защото аз и нямам никаква представа. Единственото, което разбрах е, че момичето естествено няма 18 години и другото е, че Естествено. Естествено няма 18 години. някаква причина е много влюбен в нея. Нямам какво повече да кажа по тази точка. Той вече не е. Кал Имаше казино. песен, имаше много добра песен за Карла, между другото. Дай в нов таб, моля те се, само да Трикалка. чуем началото на песента за Карла. Оф. Това е по темата. В смисъл, правим... Това е трансформатив контент в момента. Ето е това. Бам. Виж коментар. Какво? Твоя глас, бременна жена, да го чуеш, ще пометна ли? А той между другото наскоро беше пуснал една метал песен, Ето я там кара. колко съм се смял с глас. И Бошката обяснява, че той се дере, ама крещи, брат, на Макс. И обяснява после, че от толкова крещене е повръщал. Карла, Си седиш на фоллоубак, братчето. Карла, Карла. Да, дай си другата коса от тази страна. И тя. защо? Защото Пиме е Не си, фетишист към така коси. си по-добри. Аз е така повече се харесвам. Добре, тогава сприметни и другото. Мениш, брат, прати някой гифче, цъкай, брат, не знам какво. Така ме гоните. Така, прати някой гифче, Да, харесва да ги ми биеме пича мощно. отдолу. Цъкайте, гифтвайте. Пратиха ми снимка, добре лапа я. Какво? Добре лапа я. Не знам. Ама не знам как да че имаме Голямо чудо. На тех им пуснаха ръкавица, бе. хора пращайте. Карла, Да ги Май обърна. ще ни засилят. Карла. Те си имат две Карла. ръкавици, леле. Ай, Го. О, Карла. боже мили, господи. Нещо щях да пускам и забравих. Оф, стига толкова човек, дай просто да гледаме клипа. Бошка. Преди време имаше един Трика клип, от в казиното. който Бошката Да. анбоксваше новите си работи, които си беше купил. В това видео той изрично казва, че тези неща са от работа. Въпреки всичко, той на TikTok или Instagram Live, не съм сигурен, си беше признал, че всъщност тези 3000 лева са от казино. Като И в естествено канала вече на Аляк изхарчил всичко. подкаст, освен това. Да. Между другото, това, което тук е ползвал футича, е много велик клип. 20 минутен клип, как Пими играе казино. Tiger Out и Мишо Марджела. О. Tiger Out и Мишо Марджела, както и други по-малки стримери и ютубъри, лично за мен са Смотровци. отговорни за втория ренесанс на Пими, ако може така да го наричаме. Благодаря. Ами, Не съм съгласен. не съм съгласен и аз. Не съм съгласен. Значи ние може сме помогнали малко, но въпреки това смятам, че
основно е виновен TikTok. Защото, нали, не Пими има гледания заради Тигъра, а на Тигъра реакциите имат гледания, защото Пими стана релевантен отново. Втория ренесанс на Пими е виновен TikTok, защото той спамеше лайфове постоянно, беше постоянно на лайф и съответно ти като си постоянно на лайф в TikTok, като си ентертейнинг колкото Пими, нали, ти в един момент хората почват да научават за тебе да те гледат. Ама не са не беше виновни само... стримърите. Чакай, не са само братле тези лайфове, той качваше и много шортове, които бяха Да, в този скандални. смисъл той правеше контент, реално погледнато, момчето сам си го направи. Сега мога да е пълен ретард, но сам го направи. И вече оттам, значи, първо, нали, нашия подкаст, според мен, леко го бутна, после вече той сам си го направи и вече Да. Тигъра и Мишо, те са като катализатори, сеш. Те Те го засилват го те го още, засилват още. но не са отговорни основно, нали? Да. Благодарение на тях двамата и всички останали, Божката в момента има изключително много нова аудитория и също бих казал, че и благодарение на тях доста Те от яйца. старите Пими ловари като мене се върнаха да го гледат. Home TV. Това е може би О, една от Боже мили. най-кринджевите поредици. Най-кринджевите Български поредици. Аз По тия принцип, неща не всяко мога да ги видео- гледам. И аз също. на ютубър, който прави Home TV е кринч. Обаче на Пими нещата са извън контрол. Естествено има и доста скандални неща в неговите видеа в Home TV. Какво става, момичета? Искате ли да лапате пацата? На колко сте? Ти ли не ме питаш, бе, копеле? За хората, Виж които сега, още- хубаво е, че пита. Да, хубаво, че. Хубаво е, че пита. Бошката не е от най-високите хора. Всъщност той е под средностатистическата височина за България, който изобщо не му помага в негова защита, каквото и да си говори. Ще видите и по-късно в айсберга допълнителни материали по тази тема. Телк. В доста от старите му видеа, а и вече в новите, се появява темата за това, че Бошката има телк. Първо, ние не знаем дали това е вярно, доколкото Вярно е. знам е вярно. Пуснете си клипа с Пими прави баница. Там Тъй се като виждат мисля, че- медицинските документи. Бошката си беше ликнал документите, свързани там с неговите болести. Клипа по за главата. баницата. И доколкото аз лично знам, мисля, че телка му е 75%. Естествено, Толкова пие ли? и там някакви Толкова е. капчета. Драго но има това е 80 или общо взето 85. цялата информация. Драго има повече от него ли, бе? Брат, ти не си ли го гледал? Има един супер велик клип, ще пробвам да го намеря, да го гледаме. Как седат в тях и Пиме вика, чата искат да си кажем телковете и Драго вика, не, той не, хората искат да знаят и го прешърва и вика, аз имам 75 и Драго вика, аз имам 80. Седат, брат, се правят телк батъл, сеща се. Която аз намерих Това не е, нали, смешно, ама Супер смешно, в този брат. контекст е смешно. тя ще Сопа се G флексват. неговото здравословно състояние. Легендарното яке. Не мисля, че има смисъл да И казвам отгоре каквото се и да е вижда, било. дай назад, моля се. Искам да виж какво се появява над легендарното яке. Кур. Токче. Тъй като, както казах и в предишното ми видео, Бошката преди да бъде влогър, Помогнете ми. беше рап изпълнител и още куп други жанрове, но основно рап изпълнител и музикант. Както всеки музикант, трябва да има един хит, който всички го знаят. Безспорен факт, за който и да е, може да кажем, че това е Сокче. Лично аз бих го описал като сексуална песен, в която Сексуална песен. Божидар Сексуална пее песен и от то всякъде. най-вероятно неиронично за черпене с сок, както подобава и лириките не остават по-назад. Това не е оригиналната версия. Това не е оригиналната. Тя вика, че иска в нас да ми лапа хуя, да и в устата. Но каквото и да си говорим, Леле, това си мале, остава тя е вечен като бенгър. русалка, Тихо, тихо. къде е газа, Това е една от песен, мене която бяга. не получи Какво е лично гония, бе, от мен човек? желаната слава, Тупа която песен. Значи това е първото ентри в този айсберг, който няма логика да бъде там. Трябваше да бъде пънч дрил, а не това. Ама то пънч дрил е за по-надолу, иначе тук мога да има някакъв може. лор, сега печагата ще заслужава. каже.
Защото лично според мен Гоня, което е кавър, изпълнен от PMI, е може би най-доброто му изпълнение някога. Реално ставаше Али, бе? за слушане, което е amazing. Просто мисля, че това си заслужаваше заради Сега това е като чувам тука. бита, да, не отделна е точка тъпа в песен. айсберга. My personal opinion. Аз си мислих, че е авторска песен. Не знаех, Явно че не е кавър, е. кавър. Да, окей, между другото. Да. Изоставени сгради. Не знам Бошката коя година мисли, че сме, но най-вероятно той си мисли, че все още сме 2018 година. Това не е ли Този Кости период Дянков, едно да? момче от Да. Бургас стана доста известно с това, че влиза в Това е изоставени от сгради. песента му, между И другото. нашата Това да, да, изкачвам да, от остане моста. по-назад. Той прави същото нещо и до ден днешен. Божидар споделя в няколко видеа, Бошката че ходи да обича спи да в гледа тия къщи. екстериора на изоставените сгради. Даже ако намеря някъде видеото в момента, Пи ми казва, че иска да бъде и интериорен дизайнер. Той това, Той Пими това го казва казва постоянно, брат. 700 хиляди Да. пъти. Да. Баба. В период около 2 години Пими живее с баба си, която е майката Повече на даже. майка му. Изрично е да казвам за терора, който Реално Пими... не. Не са 2 години, мисля, че 6-7 месеца. И не е майка на майка му. А майка му на На... баща му ли? Не, на 70% съм сигурен, че тази жена му е прабаба реално. Прабаба му е. Да. Причиняваше на неговата баба. Се. Сложил съм дърва на печката, стига си я тъпкала с дърва. Не мога да се диша тука. Особено онзи път, когато беше казал, че трябва и да я евтаназират. Майка ми стои и чака просто да си отиде от този свят Щеше да каже пукне. и Да. да оправим нещата. Малко е грях с това да го казвам, но такова е положението. Да не се мъчи, по-добре да бъде евтаназирано. Искам да кажа, че това са нещата, за които Божидар до ден днешен обяснява, че аз съм ги бил изкарал от контекст. Да, как това е изкарано от контекст, човек? Той си го казва не- директно. То дори да е изкарано от контекст, какъв е контекста, в който това е окей, бе, брат? Кур. Божидар в периода от някъде 2019 до 2023 неколкократно си показва половия член. Една подробност, която трябва да се отбележи. Какво значи до 2023 смисъл? До не съм 26-та. запознат с това Бошката да е спрял с тия активности. Е, че не подбира нито възраст, нито пол на получателите на това прекрасно изображение. Cooking Videos. Може би най-известната поредица на Бошката в неговия канал са неговите видеа с готвене. За съжаление, ние нямаме много голяма палитра и разнообразие за различни рецепти, тъй като основно гледаме Бошката как яде макарони, кюфтета, кебабчета и яйца. И отново И където взимаше братле, на нас кара, той не я маже май тази скара и Да. с ръка обръща брат тези кюфтета. Той не е направил нищо с тях. Слага ги, те са смислени такива дебели. Направо... Скандален. не мисля, че има смисъл да казвам какви са му уменията в кухнята. Драго. Може би последният останал приятел на Бошката. И една личност, която се появява в неговия Оле, канал. виж колко е мъничък. Не е вярно сега. Ангел Тигъра му е приятел. Да, новия приятел и доктора. И бих казал, че също е любима на зрителите. Тук ще ви изкажа между другото и нещо малко по-така от Я виж, чакай. Работа, БМВ. Да си знаеш. Тук ще ви изкажа между другото и нещо малко по-така от кухнята. Мисля, че по-миналата година аз на нова година не бях никъде. Но тогава Бошката имаше компютър и стримваше. И аз естествено, тъй като ми беше скучно, реших да проверя какво се случва в стрима на Пими. Нещо, което видях, направо трогна моето сърце. Видях двама приятели в една тъмна стая с едно шише двулитровка пиринско и 2 кенчета на масата. Купичка с чипс, като единствената светлина в стаята е блещукането на монитора. И естествено си лафаха за глупости, нямам какво да коментирам типа повече по тази.
Ти си мисли, че ще говорят за някакви умни неща ли какво? Че четат... Оцет. Едно нещо, което се забелязва в скорошните видеа на Богомилов, е това, че той се опитва да си изгради мим с оцет. Не. Не, той казва, че е мим, но значи той прави нещо, което си мисли, че е много готино, хората го гаврат и след това казва, абе това беше мим, брат, това беше шега, аз ги рейджбейтвам. Получава ли му се? Лично според мен не. Гнусно ли е? Лично според мен да. Защото пича нарочно го слага на... проблем. Да. Гнусно е, че се храчи, плюе и такова. Всичко около оцета е гнусно. Всяко ядене. Виж каква снимка служила. Тази снимка, знаеш откъде е? Това е тази снимка от един гиф. Който гиф, мой вюър го е направил. Не знам той пич откъде го има това нещо, брат. Не знам. Сталква Друмев. В най-известния влог на Божката в неговия канал той отива до село Момчиловци. И това не е нещо ненормално за Божката. Той обича да обикаля на доста места. Проблем обаче идва, когато Божката решава да отиде пред къщата на Мартин Друмев в 5 сутринта. За щастие или за нещастие. Оле, в 5 ли е бил, бе? Аз не знаех, че е бил в 5 сутринта. What the fuck, аз тази част от клипа не съм го гледал. Божката е супер щастлив от този факт. Евалата права, между другото, макар и да не съм фен на Мартин Друмев, колко тактично успя да изпъди Божката, като... Смисъл, Марто беше супер чил. Наистина, ако бяхме ние, щехме да му кажем, че е тапак и да го изгоним. Какво му кам, брат, ще го разцепа от бой да му изтрие клипа. Чакай да го биеш. Брат, в 5 часа ми идва пред къщата, дето аз не знам на Друмев на колко години му е детето, ма брат, имаш жена, дете, живееш в тая къща, брат, и ти полъпва пимито в 5 сутринта, ти лопа на вратата, брат, някакъв луд човек. Сам си директно шамарите, брат, и до там. Тръгнал там. Обаче по-късно през деня Божката отново се появява в неговата зала и с цялата си наглост е с неговите чепици на тепиха. Оле, вече изобщо няма наистина. и да коментираме за всичките странични споменавания на Мартин Друмев в този влог. Може ли да сме приятели? Вирус 1. Нашия приятел. Лично Вирус. За тази точка. За хората, които не знаят кой е Вирус 1, това е едно мое бившо приятелче, което прави скетчове в TikTok и музика. И с него не само сме били приятели, но и бяхме съученици. What? Което означава, че... Крейзи. Ето защо този пич знае толкова много за пими. В периода от 9 до 12 клас аз бях подложен заедно с него на пими тормоз almost every day. И като страничен наблюдател мога да кажа, че беше много интересно. Тъй като с вируса преминахме през доста от етапите на пими. И за хората, които са си писали с пими, знаят колко е зле положението. Обаче, ако сте артист, по-известен от пими, дори с малко, и си говорите с... Ма той даже тогава вируса не беше известен, той тогава не качваше даже шортове сеш. Той вируса просто качваше музика и пимито го спамеше, братле, така. Защото примерно е имал повече от 100 слушания на песента. С него. Примерно. Неговата досадност е много по-голяма, отколкото ако си примерно момиче или някой, по който просто си говори с него. Той е ужасен. Допълнително с това, пимката, незнайно поради каква причина, на няколко пъти реши да се бифи с Славчо, но така и така нищо не става. То тяхните бифове, човек, Google Maps. Ако си пими фен, със сигурност се проверява поне едно нещо в Google Maps. И това е неговата къща в Каспичан. Не стига, че къщата му, бившата, която е известна за цяла България, беше поставена с пин в Google Maps. Между това момиче... Допълнително с това, Божидар него тук е го има... на 20, а това момиче, както да го гледам, не е на повече от 14 години. на Google Не Maps, знам, да не обновяват снимките Ама той тук не е с нея, той имаше една друга снимка. скоро там, тъй като той е запечатан във времето с някакво момиче, разхождайки се до църквата на Каспичан. Окей, казва го. И даже в последно време, новото му място в Оргона също беше пиннато на Google Maps. UFC ТЕЛ категория. Какво е UFC ТЕЛ категория, бе, човек? Както ви казах по-рано, Пими има дето телка. Драго го бие. Неговият приятел Драго също има телка. Какво обаче се случва, когато има някакво неразбирателство между тях? Случва се UFC ТЕЛ категория. Абе, яр, престани. Престани, бе!
Значи до полицията. Сега звъня на полицията. Драго нахлува в апартамента на Пими и почва да го бие. Качеството естествено е супер тъшак, но пак просто е забавно. А причината за боя, доколкото знам от слухове, е просто, че Пими е говорил някакви лоши неща за Драго на клип. GTA RP. Както знаем, Пимката е бавно развиващ. Как започва, човек? Следователно това, което играе, също трябва да е някакъв абсолютен тъшак. Естествено, любимата игра на Пими е GTI 5 и по-специфично RP. Не знам поради каква Ама причина. само когато той е админ на сървъра и може да си прави каквото си иска. Да. Аз Пими не знам как го играе това, тъй като за ролплеят ти трябва поне някакъв мозък. А на Пими, както знаем, не присъства такова нещо в главата. Общо взето това, Йоме ТВ и Казино му бяха трите категории, в които игра докато още стримваше. Как да се точно като проваля целия ролплей, цялата ситуация, брат, в ролплея и лайфа? Брат, това е нещо нормално, бе. Нормално, ма как да е хубаво на хората, които гледат? Много ми е смешно Пими, като почне да се прави на лошия, така като се Да. направи дълбок гласа. За тази ситуация, накрая направим ситуация, влизат да тролят и накрая почват да псуват. И не знам си кой да обсъжда. Направете го лайтлист сервера, брат, си няма да има такива работи и служите. Ами аз им го повтарям от 5 часа, те един лайтлист не мога да правят. Бах, човек! Drill Arc. Да, Както да. знаем, Пимито обича Drill да Arc. сменя Ето го. жанровете. Ето това е пънч дрил. Това, което рапира. Както знаем, имаме чалга, имаме рап, имаме руско, имаме какво ли нямаме всъщност, имаме метал, имаме всичко. Естествено, трябва да има и дрил период. Обаче, дрил периода на Пими беше легендарен. Беше си взел някакво мега голямото яки човек. С някаква шивана бандана и някакво шейти, как се казваш това? Дето негрите си ослават на лицето. Какво? Кьорската Чакай, Кое си слагат? чакай! Brother, please. Let's keep it down. и пича. Окей, нали? Мега смешен човек. Значи, Ски много маск. се опитва да е тегъв. Но погледнете го просто. Това ми е любимия период на Пими, между другото. Песните от този период също са злато общо взето. Карате ми се във филма, ама не знаете какъв е края. Пънч дрил, ето го. Направя нищо, ама някой ден ще ви закопая. Втора редица пълна е вече с трупове. Аз ги нареждам и ги нареждам. И ги нарязвам на части с ножове. Рязвам части с ножове. Хендстенд на 100. Фиче 100 Pro е гледал нашия подкаст, човек със сигурност го е гледал, за да го сложи това нещо тук. Между другото, той също тук беше яко да каже, нали, че в тази песен Punch Drill Пимито се селф-репортва. Той буквално Пимито казва разправя какво е направил. За малкото момиче. За да, малкото как са момиче, обсъдили. да. Ако не сте слушали Punch Drill, слушайте я. О, това е може би. Чайте, че го гледах. Гледах го точно преди малко, докато си оправям тук нещата. Това ми е едно от любимите видеа на PMI. На мене ми е интересно тук винаги какво е това бялото, което пада. Мазилка. Откъде е едно от мазилка? любимите видеа на От PMI. стола. Откъде пада, брат? Виж. Това ми е едно от стола пада, любимите от видеа стола на пада. PMI. Мазилка от стола, брат. Не знам. Какво да говорим просто в тази точка. Просто е honorable mention за този хендстенд на стола. Сетъпа на съседката. Ето малко в по-така не готените неща, а именно причината да изгонят Пими от ведомственото им жилище. Всъщност, една от Окей, причините служил го, се служил го. замисли човек. И тя е, че той е снимал 13-годишната си съседка през прозореца на стаята й. Вчера стрима снимах през прозореца на комшик, снимах стаята. Вчера към 2 часа излязах и излязах Надявам се да няма дилей, като ги включа звуковата. Чакай, че не го виждат. Чакай, не го виждат. навън и снимах. Прозореца на стаята й. Вчера стрима снимах през прозореца на комшик, снимах стаята. Вчера към 2 часа излязах и излязах навън и на комшийския прозорец снимах компютърния сетъп на комшийката, на момиченцето. Което, както и човек да го погледне, не е добре. Още не знам как пимката е на свобода, честно казано, но просто не е добре.
положението. И ако искате повече подробности, ето отново пак. казвам, може да погледнете видеото на Skyman за тази тема. И да Spinderhood. очаквате серия За хората, 2. които не Я, знаят дай кой е назад. Spinderhood, това е Нищо. интернет персонаж и алтер егото на Venom the Doctor. Какво? Не е верно. Не е вярно това. Не е верно. Защо те лъжеш имаха така, бе, биф, брат? Даже Венама и Спиндера имаха биф. Да, това, което казваш, братле, за Спиндер Хуи, това са пълни лъжи. Това не е Да, това неговата... са глупости. Да, това са Целта глупости. на този персонаж е да прави общо взето песнички на Ташак, като Не е вярно. в случая имаме песен с Пими. Каквото искам, ще ви приказвам сега. Това е Добрия уникално. съм в музика, никой даже не ми е на нивото. Както и Та кореспонденция песен, между като двамата. излезе, между другото, беше един от най-великите дни в живота ми. Честно ти казвам. Спомням си, бях в Тракия, бяхме там до блока на Денката от моя клас и я гледахме, я слушахме и беше уникална песен. С костюм, бе. Какъв костюм бе, брат? Ти си с маската. Ама каква такава? От самия костюм маска или просто отделно? Това си е моята маска, бе, брат. Брат, ти си с тях. Криеш се, не се показваш. Не ми Не, да. бе, аз така си изглеждам, бе, брат. Пимон се пръкна. Спокойно. Не съм толкова добър. Нямам видео от раждането на Пимон, но мога да ви покажа това. Мога да ви покажа и това. What the fuck е това, бе, човек? Wild. Какво е това? И както Лил датата му Пими. на раждане. Ето, за хората, които се чудат на колко години е, ето тук може да видите 2001 година, човек. Пръста ли? Пръста, брат. Among Us. Точно защо Хващам палеца му е гората. Among Us. Хващам гората е поредица Хващам на гора. Пими, в която той общо взето обикаля из горите около Каспичан. Това съм, те съм ми Между гледал, другото, майче. Поредицата не е хич лоша. Даже бих искал Тунг, той тунг, отново сахур. да направи подобно такова видео, вместо само да си седи в къщи. Най-добрия влогър. Не знам какъв е случай тук, но най-добрият още един. Това влогър. беше велико. Но ме кефи как 4 души в този клип са били при нас на подкаст. Пими, Да, Тигъра, Вируса и сега той. остава Драго. Който не знам как се казва, заедно с Адна 5 човек. Ама този топ подкаст Още още не не е излезнал. За Няма, хората, които ни гледат сега. 4 са. Биц е отишъл в Каспичан на среща с Лил Пими. Нямам какво толкова да ви кажа, най-добре просто да отидете и да гледате видеото на момчето, тъй като е горе-долу интересно. Сокче 2. Обикновено, когато някой направи хит, той ще се опитва да го милква по абсолютно всякакъв начин. Поради тази причина на бял свят се появява и Сокче 2. Да тече песок и късли, да вика, че иска в нас 3 пъти да я боли, да я вкарам във всички страни. Както и съвсем наскоро, добре, че всъщност Боже ми. се забавих малко с записите на самия айсберг, Пими пусна и Сокче ремастъра, който звучи абсолютно ужасно, много по-зле от оригиналното Сокче и просто не е толкова добър, няма тази енергия, ако мога така да го кажа, Защото Пими вече е която я има щупан в от живота, брат. Не е като едно време малкия сладък Бошко. Пими е Сокче. щупан от живота. Ниво 3. Ниво 3 Пими е вече. мангал. Доста Какво? Пими е мангал. В доста от неговите видеа, TikTok лайфове, Instagram лайфове, YouTube лайфове, няма значение, Пими обяснява, че не е циганин. Въпреки това, аз имам ето този скриншот, в който той си признава, че Това и аз го имам този скриншот в моя архив, между другото, ама това е от всичките булшити, които говори просто. Това не мога му имаме доверие. Не сме напълно сигурни, да. от ромски происход. Да не повярва човек. Също, по принцип, не можах да намеря нужната ми информация. Аз не мисля, че е. Ама, Не знам Не, дали не е плацебо циганин, виж, ефект, баба му но беше имам бяла. спомен. да. Това тук вече не е потвърдена информация, тъй като не намерих, както казах, неща. Но имам спомен, че Пими беше казвал някъде, си беше заклеймил и като турчин. Но отново, за това не мога да гарантирам. Песен със секта. Както знаем, в една от най-известните случки на Божидара, той и секта правят песен Дум. заедно, като инициатор, даже всъщност е сектата, което е мега якото, между другото, ево на сектата,
тъй като той поради някаква причина е решил да поеме. Доколкото знам, мисля, те бяха в Цеко. И да. след това отидоха да записват песента в на секта с студиото. Обаче нещо са се били скарали. И така и тази песен никъде я няма в момента. Мисля, че Пими я качи. Сект... Или не, Пими нещо направи. Качи някакво демо Сектата майче и му каза, той да, си- че няма право и му каза да се ебе. този ангажимент, но Пими общо взето проваля нещата. Следващата точка. Бив със секта. Реално ето го. всичко това се случва в, доколкото знам, от вируса, може би нещо от периода на няколко дена един между друг. След записа на песента, която аз всъщност съм объркан коя е, дали е едната или другата, тъй като е малко заплетено. А и говоря малко по спомен, тъй като има едно видео в сектата, което сектата пуска, нали, така наречения хим за Каспичан, но отново казвам по спомен, това не е оригиналната песен. Доколкото знам, оригиналната песен PMI я е ликнал на Instagram Live и сектата го е видял това и не му е пратил файловете на завършената песен, за да не я качи. И общо взето му е казал да си ебе майката, нали? Да, общо взето да. Каквото казахме ние. Метафорично. Да. Hyper-G. За съжаление... Hyper-G. Защо? Hyper-G ни е фен. Защо Hyper-G е в то айсберг, защото човек? Той му правеше тъмнейлите по едно време. Това Еленко ще го има ли? Не знам. Ще го има ли Еленко? Съдбата отново ме пресича, индиректно с Божидар, през един наш общ познат, Hyper-G. Това е личност, която се споменава във видеята на Пими и е отговорна за повечето от неговите тъмнейли. Само че за разлика от Пими, Хайпер е единственото, което има като проблеми. Защо не го няма нашия подкаст с него? Може би сме по-надолу. Колкото Там знаме, говори, че е бал детето, те няма логика. дислексия и не е педофил. I think. The Matrix World BG. I think. Хората, които не знаят, The Matrix World The Matrix World BG му е ник в Twitch. BG е периода на Red Pill на Бошката, когато той така се беше кръстил и в Twitch, както и преди да стане Lil Pimi. Де факто от PMI той се беше прекръстил за малко на The Matrix World BG и сега вече си Не съм сигурен. Аз не съм сигурен. Мисля, че в YouTube от PMI стана направо Lil Pimi и след това имаше The Matrix World. Първо беше Джейкъб Нюман. Първо беше Джейкъб Нюман Вево. Джейкъб Нюман Вево е ясно. После беше Lil Pimi. Не, после Lil PMI. PMI официал. PMI официал. После Lil PMI. Стана Lil PMI, след това Lil Pimi. Да. И след това вече, нали, Бошката хитва яко, Божидар и там всички. Божидар Богомилов. Тео. Тео или Джак Оливър Дон. О, шит. Не. Воли, какво видях току-що? Гринбера е въобще тук. Кралски в чата му, брат. What the fuck? Holy fucking shit. Трябва да ви Holy кисмена на очите си. La. Ето сега, ако Lava Bear Team искат да направят нещо срещу Кралски, мога да кажа, че той се гаври с Пими. Ама виж го какъв е малък бълш, брат. Един път е показал 18+ неща на стрим. И после го гледа пак. Да, след това го гледа още 10 пъти да му излезе. Бах ти малумника. Видеото от Бала. Колкото и да не мисля, това съм го гледал. Бошката е успял да завърши 12-ти клас. Да, завършил го е в Каспичан, но пак го е завършил. Аз го бях питал, аз го знаех оценките на матурите, макар че нали само това, което той ми е казал. Сега не знаем дали е истина, дали мога да му се има доверие. Оле, верно, моли ме се в да, и тя беше, искам само да видите. Той следва само Ели Белс. Не мога. Видеото от Бала. И Милвана. Да не ми се вярва, Бошката е успял да завърши 12-ти клас. Да, завършил го е в Каспичан, но пак го е завършил. Следователно има и бал. Ето и видеото. Добре, виж го, тук изглежда горе-долу на нормален човек. Какво се обърка в следващите 7 години? За хората, които не знаят, Бошката преди неговия втори ренесанс
и прекръстването на Лил Пими, още Беше 5 дена на фитнес и вика това, вика, не, вика за мен, не мога повече, много си изморих. Да. беше PMI, е имал стар Jim Arc. За съжаление нямам видеа от този период, но имам ето този скриншот, когато той, всъщност не знам и аз какво е правил, правеше някакви лицеви, правеше някакви коремни. Абе, дърпаше естествено, едни такива опитваше се кабели. нещо на лостове да прави Дърпаше си неща, хуя, работата. брат. Какво е PMI? С хората, които не знаят, PMI е първия никнейм на бошката. Не, всъщност излагах ви, но ще стигнем и до там. О, значи го PMI има. Джейкъб Ниман втория Вево. най-известен никнейм. Като, какво значи PMI? Той това го беше, мисля, че казал в TikTok или Instagram, означава правя музика интелигентна. Обаче, Това майче е наистина, да, това е наистина така. Чакай, ще умра. Но ме кефи как е служил кадри, как излива в бях ми пивката, човек. тук ще отворя и една малка скобичка. По принцип, това е общо приетото значение на никнейма PMI. Обаче, приетото Е, това в смисъл, значение кралски трябва да го положа, е това, виж. на Кралски неговия приятел. Виж, е това. никнейм от PMI. Обаче, по стара информация, за която отново нямам доказателства, PMI-ката беше казал, че е взел, нали, самото име от един африкански канал. What the fuck? Африкански канал? KSI може би? KSI PMI, Кое същия според вас е хуй. истината? Ставям на вас да прецените. На лов за трюфели. Какво е Аз не това? знам как да я направя тази точка, човек. Значи, този човек отива да търси трюфели, бе, копеле, в Каспичан. И Не мога. отива Не да мога, търси наистина. трюфели, човека. Това е първото нещо, което не го знам, между другото. Няма да ви кажа колко И съм аз. намерил днеска. Но това е още един от бизнес моделите на бошката. Струва максимум 10 лева. Но ако гъбите са над 1 килограм, ще са повече. Значи, днеска бях да търся и няма да ви кажа колко точно намерих. 0. Сумата от тях, която ще изкараме е 80 лева. On World. Това е един от периодите на бошката, в който Божидар О, е искал да shit. бъде с дредове, които така и не сме Да. видели, като копира Лил Той Пип си беше и купил от AliExpress така перука на дредове, човек. естествено неговия идол Juice WRLD. Като естествено имаме няколко скриншота от този период, които са скандални. Но да, много ме яд, че бошката не си е пуснал достатъчно коса, за да си направи дредове. Щеше да изглежда уникално. One Playboy, 3 маски. Това видео, бошката... Това е с три уникално. Аз това ще я ти на предлагам да му правим реакция на Като- това видео, между Като със другото. сигурност се знае от нас, Пими феновете, че едно от момичетата е братовчетка на бошката със сигурност. Така За ли? другите две обаче аз нямам информация. Но какво да кажа за самото видео? Просто поредната простотия на Пими. Просто интересното е, че е с момичета в това видео. Той не е за първи път, той си имаше гадже, което беше после бившата, ходя на гости при бившата и там взима и някакъв подарък на Освен нея. Това имаше момичето от Бургас, което беше на 12, той като беше на 19. Това не трябва да се забравя, че Пими, когато беше на 19, гаджето му беше на 12. Момичето от Бургас, с което правеше клипове. Голямата Бела. Така. Ето го. Тук вече Ето го. навлизаме Ето го. в малко по-тежките неща. Това е може би най-известният случай на бошката, свързан с педофилия. Според Божидар, или поне според неговите истории, той е правил полов акт неволно с 10 годишно момиче. Неволно. Историята става известна около 2020-2021, като самият той твърди, че е бил подгонен от бащата на момичето. Допълнително с това после е бил и съден. Може да намерите още повече от неговите самопризнания в канала на Иляк подкаст, където Пими говори по тази тема. Ако не сте English. го гледали, между другото, видеото има 98 000 гледания, но сме близо до 100 000, така че... Крейзи, можете да- че има толкова много гледане, човек. Да, Пими, между другото, това е едно от теб, тези- коя ти е любимата версия за тая история? Той я смени сигурно 10 пъти, брат. Според мен най-достоверното е, че си е търкал хуя. Не знам.
Аз Според имам мен е някъде била на скриншот, ама... 10 години ли е била? Ето, намерих го. На 30 декември 2021 година съм го правил този скриншот. Ето тук можете да видите в момента. Това са на Божидар глупостите. Ами целунах я по устата и я лизах. Това тук е замаскирано, ма путката най-вероятно. И стърках хуя в нея, обаче не знаех, че е на 10. Тя не прилича на годините си, много по-развита от мен беше. Пише Бошката. Печалата можеше да ме попита за това нещо, можех да му го пратя. Ето това тук долу можете да видите, профилната снимка е на Божидар Богомилов Бойчев от Инстаграм преди години. Това, ако е вярно, е скандално, в смисъл просто е скандално. Значи, и са му дали 1000 лева глоба само човек. Това е много early game и само защото има телк. Това е много ранно обяснение, затова аз съм склонен да вярвам. Значи, моят архив на Пими е един от най-добрите архиви на Пими в България, така че за повечето неща, старите особено, можете да ме търсите, ако правите някакъв такъв проект. Чувствайте се, feel free to DM me on Instagram. Не бе, всичко сеща, който сме му гледали е окей, нали, ха-ха-ха, обаче това нещо, братле, мисля, просто е гнусно. Всеки път, като го чуя, брат, ми става гадно, разбираш. Търкал си е пишката в детето, брат. И вика, тя беше много по-развита от мен. Които просто Пимката говори на английски. Нали? Hello, my unicorns! Не обичам да се подиграм на други хора за това, че не мога да говоря чужд език. Не, то е смисъл смешно е против. И на мен английски не ми е особено добър, но Бошката направо избива рибата. И това не е само едно от неговите приключения, в които той говори на чужд език. Hello, my unicorns. We have subscriptions to tell you that in this channel you will see more songs, so subscribe and so subscribe to my channel. You see you more songs. Subscribe. See interesting videos. Tomorrow will be if you. Той го чете, бе, човек. Can expect a video. Please subscribe my channel. Please invite me for new video to next day. I love you guys. And I wanted to talk for you one. I love you. Значи... Приятелка от Карлово. Божидар е имал приятелка от Карлово, която е била 0809 набор. Във влоговете, мисля, че беше той от Бургас, е разказвал какви са им взаимоотношенията. Като причината за тяхната раздяла е онзи подарък, който е бил 50 лева ваучер от Торинч, което е уникално, човек. Не мога. Разбиха главата на Пими. Аха, да. На това също мога да извадя снимки, но няма да го показвам, защото ще набанна. Мисля, че и аз имам снимки. Имаш ги тая... Как му е сцепена главата? Това е един от най-известните... той го показа, брат. Мевала, брат! Е бил пребит. Като в случая Бошката е бил изпратен от майка си да учи готварство. В опита си да бъде забавен и готин, гаси лампите в общежитието. Това е вадено от твоя Дискорд и двата скриншота ги има в твоя Дискорд са сравнително един до друг в чата. Пиче да не ми е в Дискорда. Явно печалите. Ама този канал е скрит. Може. Което се намира. Там. Като в последствие той бива пребит от охраната на учебното заведение. Като аз не виждам логика в това. Всъщност, според мен лично е станало нещо, което не е излязло публично, тъй като ми е интересно как охраната би го пребит. Са го фанали да краде. Не бе, той нали казва, че бил... Пими обяснява, той при нас обяснява, че е загасил лампите, защото е загасил лампите са го пребили, ама според мен е загасил лампите и е крал и охраната го е хванал и го е пребил. Не знам дали е, може и да е крал, да, ама според мен е нещо пребил друго. Не е само ги е гасил, според мен може да е викал, да е направил нещо друго и оттам вече нали това да го е набил. Ама защото ако си е в правото, Пими щеш да се оплача. И майка му щеше му каже да идат в полицията. А то отишъл, те с линейката са го закарали при майка му, той в този момент спира да живее в Плевен вече. Връща се в Каспичан, като му чупиха главата, аз се го спомням много добре. И той беше при майка си и тя не го е изпратила в полицията, значи тя е знаела, че той е виновен. Може, не знам. Тук вече са спекулации. Емпорио Зорани казва.
Ха-ха-ха-ха-ха. На краката му и на мен ми ги беше пращал. Уникално, братле. Смисъл, той беше изпращал това, може би е някъде по-надолу в този клип. Беше изпращал задника си някакъв пич. На найден. За такова Това е нещо, плюс специална надали услуга. охраната е бил някакъв бабанка. Най-вероятно е бил някакъв 70 годишен дядо. Всъщност има и още една теория, че всъщност бащата на момичето от Карлово му е сцепил главата, но това са само слухове. Ghostbusters, Каспичан Edition. О, Това ми е Боже едно от мили. любимите What ви. the fuck? Do you have a paranormal activity? Оф. Аз имам един клип. Аз съм демон с черни очи. Да. И съм сам Те в бяха стаята. качили по едно и също време горе-долу. Уникални бърто клипове са това. Идея на Бошката. В този случай ви казах, че той обича да говори на английски също. Просто видеото е много яко. Това е. Do you have a paranormal activity? Family friend. Има ли тук с мен? Има ли Ето, този клип го бях гледал как Ето тук го гледа един ангел. демон. О, демон от Панагюрище. някой тук с мен? Колко човека сте? Колко човека сте, брат, той е гледал Song of the Clashers. И ние също трябва да го гледаме този клип, новия му клип. Аз ти казах давно. Бате, това е все едно слушам нещо на Скрилекс, бе, човек. Това е family friend. Family Friend. Стига. Чакай, това ли беше ниво 3? Явно. Да. То колко Тренирам нива има, Martial бе, човек? Arts. Ако забелязахте в началото на тази точка, аз не казах Martial Arts, казах Martial Arts. Тъй като поради някаква причина Бошката не иска да го каже като хората. Но казват, че тренира бойни Мисля, изкуства. че не. Като не знам защо им вика Martial Arts. Напи ми баба му го бие с бастуна. Това не е кой знае какво, просто е някакво такова интересно Twitch клипче, което намерихме. В което Бошката казва, че баба му го бие с бастуна, тъй като не я е пускал в неговата стая. Нали те удариха с бастуна, защото ти взимаш пари. Не ме ударил с бастуна, за дето взимам пари. Аз пари не взимам. Удари ме с бастуна, защото не я пускам от стаята ми. Защото майка ми е казала да не пускам. Фетиш към крака. Крейзи. Това е още едно от неговите Twitch клипчета, в което Бошката ясно си заявява някакви неща и може да предположим, че явно има фетиш към крака. Маля, хората ми паднаха. Моите стъпала хубави ли са? Страхотни стъпала, бих ти ги облизал. За което не мога да го обвинявам. Фотошоп на Слави Клашара. Оле, Има Боже няколко Господи. инстанции, така да ги наречем, в които Бошката обича да си фотошопва Слави Клашара на Не. някакви Това за първи рандом път го места виждам. в неговите видеа. Най-вероятно просто за да се прави неинтересен. Ма не бе, това е коментар. Не бе, това е коментар. Имаше един мой вюър, мисля, че беше, сега не помня дали беше мой, но мисля, че беше мой, който си беше направил акаунт, YouTube канал и се казваше The Clashers. И му пише ясно. коментари, братле, и го тролеше. Аз не мисля, че това го правил Пимито. Между другото, аз не бих се изненадал на нито едно от двете неща. До места в неговите видеа, най-вероятно просто за да се прави неинтересен, като трябва да ви призная нещо. Този скриншот аз съм го правил. Това е мое дело. Това творение. Абе, мод да не ми е вюър и на мене, бе, братле. Възможно е. Възможно е. Не ти казвам, че според мен нещата от клипа са вадени от твоя Дискорд. Аз го направих, защото ми беше скучно, така че си искам авторските права зад специално този скриншот. Окей? Окей. Канадска с Драго. Канадска Този клип е уникален. в което Божидар иска Драго да го остави да победи на канадска борба. Забавното в случая е, че шепти в края на видеото "Остави ме да спечеля, бе", при което неговият приятел го оставя да победи. С което може да си направим заключение всъщност колко добър приятел е бил Драго на Бошката. Айде! Жал тук! Бих ли той, копеле, бих ли той? Копеле му вика. Clash Royale. Бах ти Колкото го знам, кука, това е Божидар е първото пълен негово лайнар. записано видео за мобайл гейминг и като цяло гейминг, което присъства в интернет. Като ще отворя скоба за нещо, което ще дойде по-късно в този айсберг. Тук не броя видеото за Сан Андреас. Ще видите за какво говоря след малко. Тук говорим за негов си авторски нормален контент. Нека цъкнем тука.
Получихме карта, хора. What the fuck? Епик. О, падна ни са принца. Връщам се след малко. Осъзнаваш ли, Моите Пими, рисунки. колко early game Има е ли почнал да прави такъв контент, след като е било свободно името Джейкъб в Clash Royale? Явно, на този клип аз имам някъде реакция, мисля. На този клип това точно. Не е ли клипа същия клип Моите с, рисунки, ето това е, да, къде Слай започва. Трифонов, Боро Бете къкове, майшини синченца. синчета. Бете къкове, да. Да обяснявам. Това видео отново е в The Hall of Fame на българския интернет и специално на Хола на Бошката. Видеото, в което той обяснява за неговите... Вика, тук направих Джастин Бибър, тук е този клоуна, какъв беше бе? Пенилайз, ама... Pennywise. Това най-мене любимото ми е просто дед показва тук е на една от моя клас гаджето и го е нарисувал. Как си го представя? рисунки е енигма. Ако така мога да се изразя, уникално е просто. Им чувство, Как че ги всеки фърля. един стример е реагирал на това видео. Като допълнително Евала права и на един от най-известните ни YouTube аниматори Тедо, който беше направил анимация, в който беше включил точно този сегмент. Препоръчвам ви да я видите и Да, наистина, този клип е много як. Здравей, колега! Добре дошъл! Това съм аз. Това е Тедакъм. 3D рисунки. Тази ми е любимата, не знам защо, просто ме кефи. Както виждате, съм фен на клоуна. На клоуните. Тедака. Това също е познат персонаж Тедак. на по-старите Пими фенове. Но за хората, които не знаят кой е Тедака, ето това Не е беше ли Тедака, рапър? като той също Да, е бил ама- изпълнител, който най-често Какво за него? Рептил ли е или не е рептил? Ми не знам дали е рептил. То от Аз тия преди хора, си дето не мислех, знам, че е троли ли вируса, или- ама не. Да, ама се оказа, че той е просто троли, затова Да. не знам Тедака дали троли. е правил колабовец с Бошката. Жената горила, излизам от тъмното със светещи очи. Хищен съм добър, много нападам. Аз съм дявола от ада с огнена сила. Няма да ви жаля, огнения танц, пале ви пожара. Крейзи. Няма да има Добре сме, Ники Джвърс. Добре сме, братле. дилей. Няма да има делей. Този клип е уникален, брат. Величествен. Величествен. Това не мога да го направя с straight face, тази точка. Няма да има дилей, хора. Това е още едно от златните видеа на Бошката, което той говори за новите си слушалки и обяснява, че Тук Мобилискус ни казва, или чакай. Мобилус CS. Извинявам се. Бил е соп този пич. Добре, извинявам се. От Горна Оряховица. няма да има дилей. След това обяснява пак, че няма да има дилей. И знаете ли какво? Надявам се да няма дилей. Просто е уникално с това негово повтаряне. Като... Надявам се да няма дилей, като ги включа в аудиокартата ми. Надявам се да няма дилей, като ги включа в аудиокартата ми на Focusrite. Надявам се да няма дилей, като ги включа в... Надявам се да няма велика дилей. реакция имаше на това видео в твоя канал, Матия изтри. Така ли? Между другото, той тук пимито смисъл не че този клип го има така, защото той е искал сигурно да го запише, нали, един път и да резне тези части, където не го казва правилно, обаче понеже го мързи, не го е направил това нещо и го оставя така той- просто рол. Пими има супер много такива клипове. Вика, дето това ще трябвало го да резнем, изреже вика. някакви- Да, и нищо не еди това просто. Каплодва така. Като ги включа в звуковата ми карта на Scarlett Focusrite. Скарлет Хормон на растежа. Тук отново се връщаме малко към неговата височина, но по-специфично с неговия проблем за хормона на растежа. Като имаше Извинявам се, още той един, каза още едно такова растеж видео на в един от хормона. Noob News-овете, Чай. Я пак върни. обаче имаше още едно такова видео в един от Noob News-овете, обаче, както знаем, тех вече Опа. няма, така Опа. Опа! че аз не мога да ви го покажа, но имам нещо по-добро. Опа. Няма ги, брат. Паркур.
Това са поредица от видеа, в които Божката прави паркур. Интересното в случая е, че тези видеа не са под шапката на Пими, нито The Matrix World, нито пък изобщо Лил Пими. Те са с Джейкъб неговото Нюман първо Вело. име, което ще разгледаме след малко. 20th Century Каспичан. Това мисля, че е първият и най-вероятно и последен път, в който Божката се е опитал да направи късометражен филм. До сега бях при Розги, човека казва, защо няма да идва на стрима ви. Защо? Защо е казал, че няма да идва? Защото сме лайнарчовци. Защото гледаме Пими ли? Ние реално не гледаме сега Пими. Това не е клип на Пими. А е на Иначе, да, мод. хормона на растежа няма много общо, че е момент, макар че той се опита това да изкара, че понеже е имал болест и растеж на хормона и затова писал на малки деца. До филма. Корейската ера, не, още За няма. него Ама вижда. аз чакам това Ким Лея, чакам аз. Ким Лея, няма как без Ким Всъщност, Лея. сега като го гледам, между другото, това е било 2024, което е вау. Много бързо минава времето. Мале, ниво 5 човек. Пими продава. Това е може би една от любимите ми точки, тъй като ние Оле. знаем какво Какво? Пими продава. Това е може би Арестуваха ме. Направи глупост с 10 годишна. Да, това една е, от това е любимите един ми от точки, първите. тъй като ние знаем чатове. какво обича да прави Пими, когато няма пари или когато си вземе някаква хуйня, дет не му трябва, той решава да продаде. Значи тук имаме реселър на фейк джорданки. И имаме ето това, Какъв модел съм, не знам много. което е уникално, човек. Това ми е Кой любимата това е? снимка на Божката, човек. Той обича да продава всичко. Той човек е като някаква ефтина версия на OLX. И е wild. Просто е wild. И си продаде видеокартата, братле, за 60 евро. 30 евро. 30 евро ли? 30 евро, 32 примерно. Стругар. Тук нямам никаква информация, човек. Това беше, може би, Пими беше почнал да работи като Стругар. нямам Имам сторито. Стругар, Чакай, да. сега ще го намеря за Стругар. Все тая човек, заеби. Ето го. Работя като Стругар, някой, който не е разбрал. И Пими. никаква информация, човек. Това беше, може би, най-краткия период на Божката, в който той е вършил нещо различно. Имаше такъв период. Аз съм на 100% сигурен. Просто не мога да намеря нищо свързано с него. Тук-що намерихме. Да. Колко ти намери? Обажди се, да. Но той със сигурност за малко е бил стругар или нещо подобно, свързано с металообработване. Ким Лея. Това е още един сериал на Божката и един всъщност от най-дълго задържалите се, в които той лъже, че има дъщеря от 19 годишната му приятелка. Естествено се твърди, че неговата дъщеря всъщност е била на 6-7. Пими честно. Не е верно. Има ли какво? Твърдеше, че е на 12, докато той е на 19. Да. Още да ви кажа. Бебе Пими бие жена. Ето, стигнахме What? до това, за което ви What the fuck? Какво е говоря. това? Това е видеото за Сан Андреас. Сан Андреас. Това е едно от тези сладки видеа, в които виждаме малкия Божко как играе GTA Сан Андреас и бие една жена. И той всъщност е много щастлив от този факт. Вече не знам чисто психологически дали това ще се отрази на него в бъдеще. Поред мен той ще излезе едно нормално и спокойно дете. Изчакайте момент, тук набие една жена. What the fuck? Да е начукаме и да я обими. Хесуя. Джейкъб Нюман. Джейкъб Нюман. Чакай сега, слушай. Ето това вече е първото име на канала на Божидар, когато те първа започва с песните. Споменавал е, че е видял името от Джейкъб Сарториус, но е Между другото, това е вярно, мисля. Джейкъб Сарториус беше известен преди супер много време. Беше един олигофрен, който се правеше на много известен, но беше някакъв, мисля, лайнар просто. искал Да, бе, да ама е не знам Пимето какво му е гледал на него, като той не е разбирал Тук какво пише говори. пич. I am Luke girlfriend. новата му версия. Именно. Затова Нюмен. Точно под тази шапка се намират и неговите паркур видеа, както и основата на неговата YouTube кариера. Аз съм Божидар Бойчев. Да. От канал Джейкъбс Нюман. Да знаете вече, ще бъде прекръстен на PMI официално. K-pop ера.
ето ето това такива е перът. периодът на бошката. О, Забравете shit, дрил това го бях аркове, забравил. Как го е това? Качваше доста често така такива снимки качваше. Юнгде. забравете Не снимките, Друмев да, арка, ама името, Ага. Юнгде или какво е там. забравете всички останали аркове. Ето това е периода на бошката, в който той беше в неговия прайм. Кей-поп ерата му е един много як период, тъй като се случваха много неща. Ето това изчадие, Jungdae Official. Също и в този период беше и Ким Лея на всичкото отгоре, така че беше голям асембъл, точно като Avengers. Пими е шефа на Crazy. куките в Каспичан. И имаме ето този скриншот, в който бошката очевидно показва с крив среден пръст на една полицейска патрулка. Като Този скриншот допълнително с според мен това, аз съм го доста правил. по-късно ще видите, че този скриншот е свързан с нещо от по-долните нива на айсберга. Я да видим. Виж кога ще му кажа живот. Добре, ниво 6 не трябва ли да е най-долното ниво? Не И ми знам, аз мрази не дебели. разбирам от тази По принцип знаем, че бошката И ми не мрази подбира дебели. особено на кой пише. Абе, За колко е съжаление, дълъг не то клип, бе, брат. подбира и пол един час. вече. Но ето тук имаме един скриншот, в който очевидно мен, бошката моля те, не е някаква 10 годишна. Уоу, невъзможно. не харесва Защо? пълни момичета. Което Аз съм ти фенка. Извинявай, ама ти ще ме принцип смажеш. е ма странно, той защото името той като е харесва- 1,64 нормално. Ако му дойде някой с някой такъв по-як тезгях майна, той не Всички момичета. рис неизвестни. Както и в предишната точка казахме, че бошката не подбира момичета. О, Очевидно не о. подбира и класа. Защото бошката явно обича да ризва по-така известни момичета с голяма аудитория. Като по принцип за мен най-скандално е, че се опитвал да ризне Ивка Бейбе. За съжаление обаче не му се е получило. Тиндър профилът на Пими. Още една част от любовния живот на бошката е неговият Чакай, че пак не можеш да го видите тук. Тиндър профил, с който той си търси следващите жертви. Аз лично бих казал, че профил е 10 от 10. 5 от 10. Който го имам и няма, не съм мачвал с никой. 3 от 10. Усмивка 7 от 10. Ето е снимката на Twitch. 5. Мачвал ли си се с някой Бошко? Изобщо не съм мачвал. Между другото. Изобщо не съм Светско. мачовик. Тук имаме едни доста стари скриншоти, О, където shit, това го Пимката помня. се беше фотошопвал как ходи на известни локации. Абе, тази тениска още ли я ползва, бе, брато? Еми явно. Тази тениска не е ли на 7 години, примерно, или 6 години, примерно? С ужасен фотошоп. Но да, просто са смешни, просто са стари, затова са толкова надолу в айсберга, но бих казал, че си имат своя чара. Нямам фети във влака. Тук лично аз нямам абсолютно никаква представа какво се случва, по-скоро какво се е случило. Пие майката очевидно избеснява в БДЖ поради някаква причина. Много ми се щеше да има видео от тази ситуация, но за съжаление имам само ето този скриншот. Ма то така е Пими и по-кърс Меган даже. Фокс. Тук нямам... Кой набор е, Пими? О, е. 2001 година. Мисля преди 15 минути някъде от клипа имаше снимка с неговата лична Имаше карта. му личната Да. карта, да. 2001 година. април 2001. Тоест вече е на 25 години. Да. Официално. Вече сме набори. Какво да кажа? Просто съм объркан. Пими имитира животни. Вече на всички ни е ясно, че Пими обича да говори на чужди езици. Да, фак. Обаче, кой да предположи, че той може да Ма, комуникира дал съм го на с Макс, бе, братле. Дал съм го на Макс, виж. животни, както и да издава животински Не може звуци. по-силно. Куче. Голямо куче. Това не го знам. Бата пака. Котка. Мяу. Брат, не мога да направя котка. Мяу. Мяу. Гълъб. Гру. Що грух ти гълба, бе. Народна музика. В малко по-старичките видеа на Бошката той много идеализира Друмев, като слага неговата народна музика на бакграунд на видеята си, в което нали няма лошо. Обаче има и едно така подразделение на тази подточка, а то е, че Бошката беше казвал, че в училище или отделно като уроци учи народно пеене. Или нещо от Да. този сорт. Така ли е бил казвал? Смърт. Имаше Смърт. един много як
период на Пими. О, това си го спомням. Да. Това си го спомням. Когато беше рус. В който той беше изценирал смъртта си. Сега ще ви оставя. Ама това е когато имаше още фейсбук групата. Оле, да. Да. Естествено и скриншот Тя сигурно ще има някъде тук. по тази тема. Просто е мега wild. Той колко 3 дена успя да издържи без да се пръкне пак онлайн. Нали, като себе си. Иначе през останалото Здравей. Аз съм приятеля му, съм загина при инцидент. Падане от покрив. Си е паднал на главата, Добре. човек. Бащата пака, брат, дори не може така си измисли някаква Виж какво пише. смърт. Добре, бях се притеснил. време пишеше на хората, все едно е някакъв негов приятел и всъщност, нали, пишеше, че е умрял, като всъщност каква беше причината? Падане от покрив. Крези. Секс туториал. Това е видео, което О, циркулира уникален в клип, братле. интернет, в което А Божидар това видео, демонстрира как това видео са му реагирали най-рандъм хората, брат. Венома. Сега, айде, ти, нали, нуба, как да е, брат, Венома, Зенката, супер някакви непими хора, брат, са му реагирали на това. се прави секс за хората, които не знаят. Както подобава за един туториал, той е ясно отчетлив, в него има доста събрани пози и естествено, ако сте стигнали разкажете да търсите играта съвет, на лично според мен момичката бошката путка. е вашия човек. Що шивам, курво? Това правя за лайкове. Защото съм як брат. Як, брат. Гумибер. Това е едно видео, което бих казал, че е малко от черните отпечатъци на Това го знам, че го е имало, но не си го спомням, човек. музикалната гледал, кариера. това на изглежда Пим. крейзи. В него той пее песента на Гъми Бер. Мисля, да. Няма Пее какво просто, повече да това е кажа. В наистина. смисъл няма някакъв контекст зад всичко. Това просто е кринч. А ще има ли неговите кавари? Падане от покрив, чай, че още се смее. Нататък, не знам. Ниво 7. Мак Пимонов. Явно освен артист, влогър, синематограф, сексбок и земеделец и още куп други неща, Земеделец. бошката е и магьосник. Не ми вярвате? Уверете се сами. Това не го знам, брат. Пими гърби гуси. В това кратко TikTok видео Пими не стига, че напада момиче, а и заплашва друг човек, че ще му щупи телефона. Това съм го гледал, като да, това е очевидно велико. бошката е ядосан от факта, че го снимат. И той веднага, след като очевидно се връща от пазара. Не, благодаря. Какво ще показваш? Той вече го няма, имаше една ръжда, по-може да пишеш. Ръжда, добре, има облака, ръжда, добре. Ти видя ли облака как мина кафя? Мина. Щупя телефона, ако продължава. Искаш да те след. Сватбата. За съжаление, един неосъществен евент, но бошката е щял да предложи брак на неговото гадже. Кое от всичките, аз и нямам и на представа, тъй като не се казва, но виждаме кутийката Това не го знаех, човек. Не знам откъде За го е пръстена? намерил това. Откъде го е намерил? пръстен, естествено няма, но пък важното е, че има желание. Поздрави и на тебе, Тая братле. кутийка, вътре беше брошка, нещо подарък, заедно с другите подаръци от изпращането. Така, тази, тук ще сложа пръстена и когато живея с гаджето ми, да, клякам, се омъжиш ли за... се ожениш ли за мен или там омъжиш ли за мен, как се казва, не знам как се казва. Зависи. Имайки пред колко пъти съм Видовете ти виждал шофьори. хуя, брат, дори не мога да си направя тъшак, че, нали, не знам. Чай. Искам само нещо да видиш тук. Видовете
Black Gogo. Какво има с него, бе, човек? What? Шофьори. Ми са гушка с жената на Black Gogo пише, ама... Има снимка с Ева, да. С Ева има една снимка, да. Както знаем, Пими не кара кола. Той няма и шофьорска книжка. Има друг вид книжка. Не мисля, че може и да се изкара шофьорска книжка заради проблемите му, но в това видео той е зад волана на автомобил. Не знам на кой е този Човек, автомобил качал и го. кой му е позволил да се качи, но прави видео в него, в което явно получава някакъв епилептичен пристъп. Ми е най-интересно дали е после успял да заключи волана на тази кола. 100%. не е А могъл на да мен го ми е отключи без- по-интересно, защо като знаеш, че ще реагират хора на клипа, слагаш Теди Александрова, бе, брат. с помощта на собственика на автомобила. Уикипедия. Това беше един факт, който и аз не знаех, но Пимката е имал собствена Уикипедия страница, като тя за съжаление вече не е достъпна, но имаме скриншот от нея, в която виждаме, че той Някой е направил просто. Партия български бандити. Националност. Българско на руска. На руска. На Урска. Да. президент на Науру и да, не пише нищо друго. Грамота. Бошката получава 2 Това е грамоти уникално. в неговия Да. живот. Виж, аз съм Едната скриншот. е за млад талант след изпята песен пред кметството на Нови пазар. Или Каспичан, не съм много сигурен коя беше от двете, а другата му е грамота за завършен 12 клас. Малки приятели. Божидар в периода 22-23 Какво значи малки приятели? излиза с групчка деца. Като тук имаме и едно коментарче. Преди известният рапър Божидар Богомилов, познат на феновете си като Лил Педофими, беше пуснал пряко предаване в социалната мрежа Instagram с две от момичетата. Той ги попита въпрос, касаещ тяхното образование, а именно: "Абе, вие до кога сте на училище, бе?" При което едното дете му отговори, че вече не са. Прямо информация, проверена в академичен календар на Министерството на образованието и науката на Република България, установяваме, че това дете не е по-голямо от 6 клас, тъй като приключва учебната година на 15 юни. Уоу. Те са Може били, да се те даде. са били просто приятелчета. Да. Така че средната възраст може да кажем, че е около 13 години. И това през, отново казвам, 22-23 година. Като имаме и доста материали от тази тема, в която виждаме Божидар точно с момичета. Старата му снимка от Google Maps също е тук. И Какво? като цяло виждаме да. един Ето, тази я знам. За тази снимка и аз Тази, говорех. тази я знам. 20 плюс годишен човек с група деца. Черно на бяло. Уреда за плочки. Бошко се Черно. използва една седмица уред за правене на плочки, подарен от майка му. Тук не бива да се Боже. изпуска фактът, че той използва възможността, освен да покаже самия уред, да покаже И друг уред. и половия си орган. Да. Хубавото в случая поне е, че имаме и after image, след като е използвал явно уреда за плочки, и имаме ето това. Ето това Тук прилича на Хайпарконг. творение на изкуството. Даже ако това видео удари 100 лайка, ще си го сложа на профила в Instagram. Комисар Бойчев. Тук Че, ако се береш 100 лайка, добре. Че имаме- ще вляза го лайк на лайкнете. Между другото, видеото на печалята добре е направено, кеф има. Да, и е събирал супер много инфо, човек. един единствен скриншот от тази ситуация, Откъде си бихте чукал? където Пими правили ли казва- сте секс? че е полицай, Не може... който по The fuck? Полицай съм. принцип парадоксално, тъй като го видяхме да показва среден пръст на една патрулка по-рано в Полицай съм споко. За това те харесвам. това видео. Също ме кефи как в този чат, очевидно това, че е полицай, е и причината да харесва даденото момиче, с което си комуникира. Досиетата Пи. Реално тази точка единствено съществува, защото имаме някакви рандом скриншоти, които събрахме с приятели, които Ще ти просто... пръсна малката тясна розова путка от ебане. Знам, че ще искаш да ти пръснат малката яка сочна путка от секс. На някоя момиче да й пръсна малката розова тясна путка. Искам и вече се сетих защо ви блокирах, защото сте спамери, тролери, досадни спамаджи.
Бета къкове. не могат да попаднат Мамини в синчета. никоя друга точка на този айсберг, така че просто ви ги пускам един след друг, да се насладите на Имам си сериозна приятелка и мислим за сватба. Приятелю, Марто, колега. олигофренията на пимката и Това, минаваме към това между следващата другото 100% е написано на кралски. след това. Пими чака сестрата на Левака. Да бъда честен с вас, аз лично не помня много кой е Левака, О, мисля, че беше shit. някакъв стримър, но очевидно той има по-малка сестра, която Пими. Още един човек, който не е бил на подкаста. Просто Да. всичките хора, които ги каним, братле, са Пими вювари. ми чака да стане на 18. В случая ме кефи как и Левака не му е дал сърчице на коментара. Казино Ground Zero. Как ще му даде, Както знаем, брат? Пими обича да върти машинки. Обаче, мисля, че се справихме с това да намерим първото казино на Пими, което даже е физически, не е онлайн. Пими върти на реална машинка, предполагам в Каспичан или Нови пазар. Но почти съм сигурен, че този скриншот е сравнително стар, тъй като тази профилна снимка на неговия профил в Instagram беше още отпреди да ме блокира в Instagram, така че да, доста стар скриншот. И е ти ли това. си блокирано, бе, братле? Абе, то надолу, къде има още надолу? То смисъл този айсберг свърши вече. Минахме айсберга, да. Да. Четвъртия райх. На тази снимка Божидар очевидно О, показва shit! жестът за поздрав на партията на един австрийски художник, като в случая даже мога да добавя, че тъй като длънта му не е изпъната, той добавя малко част и от римския поздрав, от който е вдъхновен и нацистския такъв. Пимон Тревоман. В този чат с някакво момче или момиче Пими заявява, че ще почва да пуши трева. Причината за това решение е неизвестна за нас, но пък имам и самопризнание, че е пушил цигари. Евола прави на човека, който седи от другата страна на чат. Виж какво пише? Ще връщаш до 26-та година. Сега щеш да спре начин. И по доста мил начин успява да убеди Пими да не се впуска в това тегаво приключение. Пимон сатанист. Това е един от по-тайните периоди на бошката, който не помня кога се случваше, но мисля, че беше след корейския период. В този период, поради някаква причина, той реши да става сатанист. Естествено, Мисля, че той реши да става, защото тогава ходеше с онова момиче, с което скъса. Където От Бургас? има с него влог. Да. И тя мисля, че го беше гримирала. И заради това има и такива неща нарисувани, защото тя го е направила така. Може би за Хелуин, не знам. в този период той си гримираше лицето, пускаше постоянно, нали, обичайните неща, които би пускал и псевдосатанист, трите шестици, пентаграми. По това време имаше и песни на тази тема. За съжаление обаче нищо не е останало от този период. Даже имаше и TikTok профил с прозвището XX Satan X. Да, това беше че няколко месеца между другото така. XX, за което аз просто нямам какво да кажа, така че нататък. Фирмата. В едно от новите видеа на Бошката той беше казал, че иска да отваря бизнес с глобяване на компютри. И въпреки, че много хора това ще го погледнат с насмешка, аз мога да ви кажа, че Бошката е имал собствена регистрирана фирма. Представям ви PMI Studio. За съжаление, тя вече няма в търговския регистр и единственото, което е останало от нея е ето този бегал спомен. Политическа партия. Абе, за бизнесмен може и да не става пимката, но пък за политик. Този човек е имал всичко е така. Той е направил всичко, брат. Сметни колко много свободно време има този човек, за да може да прави всяко едно нещо, за което се сетия така. Точно поради тази причина той беше казвал, че ще основе собствена политическа партия. Политическа партия БЗПП. Без пари повече. Не знам как е решил да бъде това съкръщение, но факт. Единственият минус е, че нямам някакви скриншоти. А това щеше да е епик. Свършва си на бедрото. Няма да ви покажа тази снимка. Дори не съм я изтеглил. Аз не искам. Но за хората, които не знаят, за жалост аз съм я виждал. В която ясно си личи, че си е свършил на бедрото. За жалост съм я виждал. That's it. Титан Гел.
Това е още Какво ти- един от Ау, неуспешните не. опити на Бошката Не. и неговото Това приключение за хуя. и цел да си оголеми хуя. За съжаление, никъде не намерих марката или изображение на дадения титан гел. Не но дей да го Пими показваш, феновете брат. знаят за какво говоря. Това е бил някакъв гел, с който да си оголемиш хуя, който Пими си е купил. Няма, за съжаление, колкото вече сме надълбоко в този айсберг, нещата просто Абсолютно сайт-квест максинг, братле. Буквално. свършват. Няма, Всеки сайт-квест е няма минал. снимки, бе, хора. Обаче мейн квеста не го е минал. Мен квеста е Брат. да не влезе в лудница. За историята на Пими. Едно от хубавите неща на това, че Бошката е неграмотен от към страна на техника, е факта, че не може да си изтрие историята в Google. Момче съм и един път лапах на моя... О, шит, верно се е бали с Драго, брат. Holy fucking shit. Затова пък получаваме ето тези златни работи. Аз го... Какво е ведомствено жилище? Така, нека да ви информирам. Ground Zero. За разлика от казино Ground Zero, тук вече е съвсем първото първо. Не стига, че имаме Пимката като малък, ама абсолютно малък. Имаме, може би, неговото първо видео. Здравейте, хора, аз съм Павлович. И днеска пред този квиз мисля да кажа кои лични номери се случват в живота. Но това е Това кой е пред него? Драго ли е това? Да, Не Драго мога да е гарантирам. holy shit. Драго Малък като млад. Драшко и малък Бошко, брат. На 100%. Ама виж, Драго Имаме изглежда на 17, Пими изглежда на 3. първия лайв на Бошката. Изтеглих някаква програма и просто изтеглих някаква програма и сега ми прави проблеми и ще го продам. Колко хора гледат, не знам. Здрасти, брат. Излиза ли ми лайф в YouTube? И като за финал, просто един honorable mention. Търся пуси за ебане. Пими си духа. Все си мисля, че Не, той го е пуснал, добре, не, брат, 2020 защо си година. го пуснал? какво да ви кажа за Твоята самото видео? кожа! Това е видео, в което той се драг коин период. В този период имаме снимки, историта, в които Божидар носи грим. Даже Гледат споделяше. в момента 183 човека и този печага реши да покаже хуя на Пими, брат. Че мисли Еми, нямаше го, но му се видя част от задника, брат. да И бъде още гей. двама човека Мързеше ме да реагират. Са точно специфичният скриншот, но абсолютно всеки го е виждал. И за капак може да си го затвърдим без проблеми. 3 minutes into PMI на хиляди мили and he gives you this look. С Свалям тези две гащите. видеа, в които Бошката беше казвал, че си е пратил голия гъс на някакво момче. Найден. Найден. Аз имам тази снимка. Аз мога да я извада на Не я изваждай! Не я изваждай. Поради някаква причина, която аз не знам. Небесните ангели. Освен фирма, Пими О, също shit. чудващо О, Sky Angel Studio, това го помня също. е имал и музикален лейбъл. Като в случая аз не можах да намеря остатъци от самия лейбъл, говорим като иконка. То беше много малко това, мисля и месец примерно. И така нататък. Имаше една путка, някаква там 13 годишна. Мога да ви обясня каква беше. Ако помните, беше едни ангелски крила с една коронка или ореол върху симфон и се казваше Sky Angels, като единственото, което имам е този скриншот, където всъщност си е тагнал Instagram профила на лейбъла и ако не ме лъжи, Мале, то какъв диджитал футпринт има човек, направо, това е скандално. Бошката не поебал, брат, просто няма как да Буквално, стане. буквално. в паметта имаше една песен на едно момче, който беше част от лейбъла на PMI, но до там. Trio Bank Music. Това лично по мой спомен беше Какво е това, лейбъл, бе? който Тедака, брат. беше Да, те собствен правиха в в един клип, в един канал клипове двамата лудите. кавички на Тедака, в който също PMI е бил. Проблема идва там, че беше много за кратко време и няма издадени песни в този канал. Ромска любов. Както вече разбрахме по-рано в айсберга, Пими е циганин. Както вика, разбрахме. Не е циганин, не. Това То имаме скриншот също мисля, че е мой. Официално имам гадже.
този скриншот, който виждате на вашите екрани, където той заявява, че има гадже циганка. Злобарката в кенефа на Дума. Оф. Злобарката в Надума Кенева. Това е миналата година, мисля, че стана това нещо. Докато беше в Дума, Беше там пред Цеко, при Цеко, да. Аз лично тук ви го преразказвам. Не знам точната ситуация каква е, но доколкото знам, когато Пими е идвал в София да прави песен със секта, Дума го е приютил. Да. При което вечерта Пими се е затворил в неговия кенеф и си е ударил една мазна чекия. Колко го е питал, Как го какво каза, става, човек? нали? Можеш ли да го казваш така, братле? Пими просто е казал, имам нужда, брат. Но нали, това само го преразказвам. Да, това са думи на Дума, мисля. И не е на 100% сигурно, че нещата са се случили така. Но чекията е станала на 100%. Вакуум помпата за оголемяване на хуя. Оле, Това е Боже бати Господи. дългото заглавие, но това е още един от опитите на Пими. Нямам Боже никакви Господи. неща за тази точка. Знам, че имаше нещо такова. Просто Ами до тук не сме видяли Facebook групата му, Фейсбук групата не сме я видели. Discord групата му, т.е. Discord сервера му. Т.е. то имаше Discord канал, който не беше направен от него, беше направен от Лил Помак, в който канал качваха някакви неща с него. Също така Лил Помак го няма, които го изнудваха, които го караха да спре да качва. Да. Няма го Чичо Митко. И кой друг? И мисля, някои неща ги няма. нямам. Не, определено ги няма неща, нали? Определено момчето не е толкова запознато, колкото мене и тебе, нали, с този Ама пък, Но е готино, ентертейнинг, да. припомня ми много неща, които наистина ги бях забравил. изкарал е работи, които аз не бих изкарал, е така. Да, звучи станете скандално. членове на канала. Дално. Пими и Alpha Music. Това са поредица О, от shit. скриншоти, Здравей, Галин, аз съм ти фен, идол си ми. в които Пими се свързва с Как да бъда част от Alpha Music? Галин. Да работи с Който, мен. ако не Ги знаете, собствено. дърмолеше примерно 3 седмици. Те са му след върнали, бе, месеца, брат. Здравейте, на този етап не търсим нови изпълнители. На Alpha Music. Явно след несполучливото му участие в Trio Bank Music е решил да отиде при някой Ма те са му написали, братле, отговор, чак. по-така според скромен мен пише на фейк профил. менеджер, по-неизвестни артисти, Кога ще ме вземете под крилото? за да им покаже кой е. И Този Discord канал, братле, мисля, че вече го няма. Сега има само неговия си канал. Заеби, надуте. Не върви този начин на пеене. Пеенето е нестабилно, аматьорско, дикцията не е добра, има какво да учиш и да развиваш още, за да си конкурентно способен на мъжете топове, иначе няма смисъл да се захващаш. Брат, Галин е слушал Пими как пее. Не мога. Може и да не е Галин, може да е някой друг негов там менеджер, не знам, ама... Аз искам да вярвам, Интересното че е, Галин. интересното е, че са му върнали, брат. въпреки, че Галин очевидно му отказва, Бошката приема нещата доста добре. Двойникът на Пими. Тук имам два тиктока, в които малкия Пими излиза с още Нещо, което липсва е диса на Кралски. Да. Батъла И на Кралски. Метатрона. Така. едно момче и прави тикток с него, което направо свръхестествено прилича на Мале, верно. Оу. Абе, той Holy shit. не спомена снимката с Ева. Да, реално погледнато я имаше, ама не каза Да, нищо. снимката с Ева. Освен това, имаше един влог, в който беше ни TikTok инфлуенсъри. Те бяха малки или... Не бяха TikTok. Тогава майче още нямаше. Бяха някакви такива влогари на по 14 години. Мгм. И бяха в една лимузина. Как на по 14 години уния деца бяха на 8? Не бе, не тези... Да, дали всички са Двамата, били смисъл, като нали, деца? влогарите бяха на по 14 години, примерно. Момичето студент Пими беше набарал там до него, до там тя беше на 7. Тя беше малка, да, те бяха в една лимузина и той снимаше влог просто. Да. самия
Не, ето, ония период от влогове на Пими имаше много велики клипове, ама си изтри канала тапа. Има един клип, също където го имам аз, в който прави влог някъде навънка с някаква мацка и върху около своя врат има ключ. Където хвърля едно шише... Sauce Kids Gang, bitch. Така, Sauce Kids Gang Bitch и хвърля едно шише и го чупи. Да. И там е с някаква мацка. Освен това беше направил един клип, в който показва своя живот. Как спи в някакво мазе, братле. То беше много гадно тогава. Пими. Може да е някакъв изгубен брат, тайно дете, нямам си я представа. Просто беше Мале, значи виж колко много работи казахме, които ги нямаше. важно да се включи. И с това разкриваме абсолютно целия айсберг. Ево, братле, наистина. Наистина, Ево просто. легендарно. Това е. Надявам се този клип да ви е харесал. Благодаря отново на хората, които всъщност помогнаха за създаването на този айсберг. И ще се видим в следващото видео. Holy shit. Абонирайте се за Пичо, между другото, лайкнете му клипа, Ето му защото наистина е клипа. готин клип. И ми харесайте коментара, който съм написал там. Искам да имам супер много лайкове, да стоя най-отгоре на този клип. Нямаше и нуба, реално погледнато, да си кажем, нямаше нуба. Само на едно място каза Noob News, пък реално погледнато, в каквито отношения сме с този човек, конкретно за Пими има заслуги. В Даскал не съм внимавал толкова колкото сега, има го малко между другото. Ма не, той е супер ентертейнинг човек, Пими Лора. Вие за какво си мислите, че го че го гледаме от 2018 година? Да. Смисъл? То легит е мега яко.